Здравейте! Вие сте с AgriBG и динамика на зърнените борси. Иска ми се да кажа, че продължаваме с обичайните теми, да следим местните борси и пазари, но ситуацията не е обичайна в страната и затова днес предаването ще бъде малко по-различно. У нас обявяването на несъстоятелност на една от големите и дългогодишни търговски компании в търговията с зърно, базирана в Добрич, показа, че обяви фалит и показа, че кризата няма да засегне само дребните, а има потенциала да отнесе целия сектор в страната. Без да искам да омаловажавам народното брожение, което се създаде пред парламента, тъй като всеки е с тревогите си, все пак мисля, че това е маловажно на фона на това събитие. Защото ако такива компании, метафорично казано, са гръбнака на националната икономика, то те със сигурност са цялото тяло на регионалната икономика. Това не е просто един фалит, не е просто загуба за земеделието. Това е работна ръка, която остава на борсата. А това е много тъжно. От друга страна, миналата седмица Румънския съвет по конкуренция одобри сделката, чрез която българската компания Buildcom ЕООД ще придобие Argus Констанца и нейното дъщерно дружество Commercial Tulcea, според пресъобщение, което е изпратено от румънските институции. Органът определи, че операцията не създава значителни пречки за конкурентния пазар в Румъния. Ако си спомняте, още в края на август Buildcom подписа споразумение с Infinity Capital Investment, който е мажоритарният акционер на Argus с близо 92% участие за пълно прехвърляне на акциите. Argus притежава 95% от Commercial Tulcea. Компанията информира капиталовия пазар, че всички предварителни условия, включително необходимите одобрения на територията на Румъния, са изпълнени. При тези условия Buildcom и Infinity ще завършат сделката, а крайната цена ще бъде определена съгласно механизма от август тази година. Базата за изчисление започва от стойността на предприятието, която е 14,5 милиона евро, коригирана спрямо нетния дълг, оборотния капитал и бизнес разходите на Argus от юли до август 2025 година. Въз основа на прогнозни модели, резултата би показал прогнозна цена от 1,85 лей на акция, но компанията подчертава, че това е само хипотеза и инвеститорите не могат да базират решението си единствено на този модел. Успоредно с това, Argus и Buildcom ще сключат споразумение за заем на стойност 100 милиона лей, предназначено за рефинансиране на дългове и осигуряване на оборотен капитал. Като финансирането вече бе одобрено от акционерите малко по-рано, на 9 октомври тази година. Малко история. Argus е основана през далечната 1943 година и се занимава с производство на растителни масла, сурови и рафинирани. Общо взето това е компания с традиции на румънския пазар. От друга страна, Buildcom е създадена през 1994 година, но пък за тези години се превърна в един от най-големите търговци на селскостопански продукти в България и е свързана с Олива АД, водещия производител на слънчогледово олио в страната. Групата Buildcom управлява преработвателни предприятия и рафинерии и присъства в Румъния чрез компании в сектора на зърнените и маслоданите култури. И така, тези две на пръв поглед противоположни новини могат да се тълкуват по различен начин. Дали успеха, респективно неуспеха
съплотна бизнес среда, конюнктура, покровителстване от определени кръгове или шанс. Оставям всеки сам да постави за себе си точното определение. Но каквото и да бъде определението, фактите показват, че структурата на родното селско стопанство никога вече няма да бъде същата. В сферата на хипотезите не изпускаме от поглед и Украйна, чието приемане в Европейския съюз изглежда все по-близо. Как подобен ход би се отразил на земеделието в еврозоната? Дали е възможно Украйна да се превърне пшеницата на Европа? Това е въпрос, който със сигурност ни вълнува по всяка вероятност и представителите на Европарламента, имайки предвид дебатите по новата ОСП, която масово се анонсира като опростена за производителя, но всъщност има потенциала да бъде доста по-рестриктивна спрямо сега действащата рамка. Друго събитие, което категорично може да повлияе европейската конкурентоспособност, е подготвеното споразумение между Европейския съюз и Меркосур. Изненадващо, буквално преди дни Нидерландия обяви, че подкрепя търговското споразумение след години, в които се противопоставяше. Решението бележи важен момент в процеса на приемане на споразумението, което така се подготвя рекордно дълго време, вече почти четвърт век. Местното правителство заяви, че икономическите предимства надвишават потенциалните рискове и че експортният сектор би спечелил от премахването на тарифите и по-широко отваряне на пазарите с Аржентина, Бразилия, Парагвай и Уругвай. В обяснителни документи, публикувани, властите в Хага посочват, че нидерландските производители биха могли да повишат конкурентоспособността си в области като промишлено оборудване, селско стопанство, технологии и логистика. Решението на Нидерландия идва в контекст, в който държавите членки на Съюза се готвят да гласуват споразумението през декември. Според нидерландското правителство в момента голямото мнозинство изглежда подкрепя предложенията, което е знак, че приемането може да продължи без никакви забавяния. Последните статистически данни показват, че през 2024 година Нидерландия е била най-големия вносител на стоки от страните от Меркосур на ниво съюз, което обяснява високия интерес към стабилизиране на търговските отношения. Същевременно икономическите оценки, предоставени в Хага, показват умерено въздействие върху националния брутен вътрешен продукт при засилване на търговските потоци. Въпреки че подкрепата на Нидерландия се счита за важна стъпка, политическите дискусии на европейско ниво остават чувствителни, след като резолюция в подкрепа на Меркосур беше отхвърлена с малка разлика в Европейския парламент през октомври. Вчера представители на ЕНП се опитаха да вкарат директно на гласуване законопроект, който да осигури защитен механизъм срещу вноса от Меркосур, т.е. той да се извършва в определени рамки, по определен ред. Но това не се случи, тъй като много партии смениха полюса и в крайна сметка тази резолюция остава да бъде гласувана на 8 декември. На глобално ниво световният селскостопански пазар навлиза в фаза, в която геополитическото напрежение, а не търсенето и предлагането, се превръща в доминираща сила. Този извод направиха експертите в своя доклад, експертите на Рабобанк, в доклада Рабобанк Agro Commodity Outlook 26-та. Според анализатори, света все повече се разделя на две сфери на влияние – Съединените щати и Китай, а износа на селскостопански продукти се превръща в инструмент за политически натиск. Търговските войни и правителствените субсидии
преоформят традиционните вериги за доставки, създавайки това, което банката нарича фрагментирана хранителна система. Рабобанк подчертава силното увеличение на държавната подкрепа за селското стопанство в световен мащаб, която е видима според тях от САЩ и Бразилията, чак до Русия и Индонезия. В резултат на това световното предлагане остава високо, дори при условия на ниски цени, а международните цени и на зърнените култури и на маслодайните се очаква да останат нестабилни и през 2026 година. САЩ намалят площите с соя до 6 годишно ниво, като същевременно пък разширяват тези площи с царевица до невиждани нива от 30-те години на миналия век. Бразилия и Аржентина също увеличават своето производство. Според банката, без големи климатични сътресения няма причина цените да претърпят някакво увеличение значимо. Доклада прогнозира трайни ценови разлики между регионите поради тарифни и търговски бариери, както и по-нататъчно забавяне на световната търговия на фона на по-слабия икономически растеж. Тъй като, както знаете, световният брутен вътрешен продукт може да спадне с до 2,7% през 2026 година. Банката посочва, че селскостопанския сектор навлиза в продължителен период на несигурност, в който политическите решения могат да станат толкова влиятелни, колкото са добивите или нивата на запасите в световен мащаб. Във времена на несигурност цената се превръща в най-силния кос в борбата за пазари. Актуален пример от последно време, това е Украйна, която успя да засили позициите си на египетския пазар на пшеница, като до края на септември дела и почти се изравни с този на Русия. Според Ахмад Ел-Сабай, главен изпълнителен директор на Egyptian Swiss Group, ръста се дължи основно на конкурентните цени, бързото изпълнение на договорите и по-стабилната логистика. Все фактори, които значително променят баланса на доставките в Черноморския регион. Промяната е впечатляваща. Русия остава основния доставчик, но дела ѝ е спаднал до 84% е спаднал от 74% през 2024 година до 56% тази година. Истинската еволюция, според експерта, това е Украйна, тъй като дела на Украйна в египетския внос се е удвоил до 30%, а през септември месец дори достига пик от 48%, близо до нивото на Русия, нещо, което не е било виждано преди това. И това не е изолиран случай. Страната предлага конкурентни цени, бързо изпълнява договори и е подобрила надеждността и логистиката. Египет остава ориентиран към Черноморския регион, но структурата на тази зависимост се променя. Завършва експерта. Експерта завършва, времето напредва, редно е и аз да завърша, но на финала бих искал да направя така една съпоставка с теория на еволюцията, според която именно изменчивостта е тази, която движи процеса, която движи еволюцията. И тъй като вярвам, както много пъти съм казвал, че вечна криза няма, способността ни да еволюираме и да преминаваме през кризите се крие именно в готовността ни да се променяме. Така че следете информацията, анализирайте я и не се плашете да се променяте. Това е пътя към успеха. Благодаря ви и до нови срещи!